Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще играем с моя най-добър приятел, а именно Тео. И ще играем на Roblox. Ето виждате, че съм влязал. Тео, на какво ще играем? На снайпер. Кое избираш, Божи? Кое? Кое избираш? За кое? Escape, Цунами или снайпер дуел? Escape Tsunami. Добре, ето хора, влизаме. Който играе Escape Tsunami, ако събере видеото 100 лайка, ще му дам нещо, защото аз съм много добър на тази игра. Виждате ли хора? Виждате ли на екрана, аз имам носки. Ако се гледа видеото на видеа, бях с някакъв идиотски. Така джипана, телефончето където почти. Ето хора, вече сме в играта. Много добре, но аз ще искам да кажа 30 минути. Да, както виждате, аз имам Six Seven, Rainbow, гъчето ни от Нино, Нобиники, Канини. Аз сега играм пождари, той снима, но ние пождари, ако видеото събере 100 лайка, ще раздаваме нещо от нашата единоти. Да, ще правим giveaway на ето този Lucky Block. Ще си го сложа. Ето, имам си го. Не на Lucky Block. На кое? Хората напишат в коментарите кой е. Бързо пишете в коментарите какво ще ни се падне. Какво ще ни се падне? Гъчето ни от Нино. Кой ще падне и пишете кой ми е любимия баренок. Кой ще бъде повече топилгаша. А кой ще бъде повече лайкове. Него ще го раздавам на 600-500 супа. Обещавам. Сега е малко кратък. Ти снимаш? Сега мисля да намерим някакъв хубав бенот. Ти снимаш? Да, само да проверя дали рекордвам. Добре, рекордвам. Ако не ме знаете, аз съм Божи 1-2-4, не съм снимал от много време. Знам, че може да сте ме забравили. Да, може да сте ме забравили и така. И ето ма, връщам се отново. Божи, ще ми го прачаш после? Добре. И така. И сега играем двамата с Божидар. Сега той снима видеото, където знаете, ние с Божидар бая видеа сме качвали. Да. Ако искате, може да пишете в коментарите. Кучето ни са бори, помниш ли бе? Да. Второто ни видео беше много смешно. Гледайте го сега. И пишете в коментарите. Ако искате, Пишете в коментарите и пишете в коментарите кое ви е любимо бенот. и ще го апгрейднем много. Ако искате, може да пишете сега в коментарите дали искате да играем Rivals или не. И в другото видео пишете какво да играем. Може да излезем отвън да играем футбол. Може Rivals. Може или нещо друго. Може да играем всякакви игри. Може и GTA да играем. Може и GTA, може всякакви игри. Каквито ви пишете в коментарите. Да. Тихо снимам видео. Гледа ли Иля? Тихо е! И ако искате, сега може да играем на Rivals. След малко, ние днеска видеото се казва Roblox и ще играем каквото искаме. Първо малко ще играем Цунамито. Всички знаем, че обичате Six Seven, затова ще взема нещо на Six Seven и ще го апгрейдна на бая. Защото всички обичат Six Seven. Или го обичате, хора? Може обичате го? Да, а между другото има един Six Seven там, ако искате може да го вземем за хората. Ще раздаваме Six Seven ми на giveaway. Ето го. На giveaway.